Кой ще ви подбере правилно имот или ще оцени апартамента ви на Южното Черноморие от Обзор до Царево? Кой може да предложи ваканционно жилище в добре поддържан комплекс с басейн или апартамент в сграда без такса за обслужване? Кой ще подскаже къде са максимално изгодните условия за покупка на разсрочено плащане или с ипотечен кредит? Кой има над 1850 актуални обекти на морето? Кой има многоезични брокери, които работят с директни продавачи от Русия, Англия и други държави, които продават на ексклузивни цени? Кой има удобен сайт с търсачка по карта, град или с помощта на подробен филтър както за компютър, така и за телефон, който работи през празниците и почивните дни и винаги се радва да помогне? Отговорът е един. Агенция за недвижими имоти Оазис. Ние работим, за да ви направим по-щастливи. Заповядайте в нашия офис в центъра на град Несебър, улица Отец Паисий, 27А, или ни се обадете на телефон 056 91 98 38. Пишете ни на WhatsApp или Telegram на номер 0879 904 273 или посетете сайта ни oasisrealty.com.